Един ученик е добър според това как иска да се развие. Когато има повече ангажименти, да се научи да се справя с тях. За мен е по-важно те да бъдат добри ученици в живота. Да работят в екип, да разчитат един на друг. Няма еднакъв ден. Няма невъзможни неща. Аз променям света и всъщност не е просто един, а поне 150 негови версии. Избери възглавница Мемосан 3 нива и подкрепи заедно в час. С покупката си даряваш 1 лев за каузата. Нека децата ни имат повече увереност, вярват в себе си и обичат знанието. Заедно можем! Мемосан 3 нива е анатомична възглавница от Екосел и Мемори Пяна. Това, което я прави универсална и удобна за всеки, е специалният дизайн на пълнежа от отделни слоеве. Един по-твърд слой от Екосел и 2 слоя Мемори Пяна. Само определяш височината и твърдостта на възглавницата, като разместваш нивата й. Възглавница Мемосан 3 нива се грижи за здравословния и пълноценен сън нощ след нощ, защото е анатомична и оказва стабилна ергономична опора, защото е проветрива и дава суха и свежа среда по време на сън, и защото е хипоалергична, не задържа прах и не позволява развитието на бактерии. Всеки се нуждае от спокоен, удобен и здравословен сън. Подари спокоен сън на цялото семейство. Вземи възглавница Мемосан 3 нива само за 39,90 с 50% отстъпка. Дормео Мемосан 3 нива – перфектната възглавница за цялото семейство. Промени височината според твоя вкус – ниска, средна или пък висока. Коригирай твърдостта – мека, умерена или по-стабилна. И не забравяй, тя е удобна за всички навици на сън, независимо дали спиш по гръб, настрани или по корам. Открий възглавница Дормео Мемосан 3 нива. Вземи я сега само за 39,90 с 50% отстъпка. Потърси я на dormeo.bg, в магазини Topshop, Dormeo Home и Kaufland. Поръчай Мемосан 3 нива още сега на 02 80 843 56.